Oh, e tu кубе, ти ли си бе, педерас? Пати с хуя ми в ръката. Абе, че те питам, имаш ли някаква работа, брат? Свободен ли си? Имам работа, тебам тебе в газа. Не бе, виж го, без майтап, свободен ли си? Имаш ли някаква работа сега? Ето, имам работа, а сега ти го начукам в газа. Де бе, питам те, имаш ли някаква Абе, работа? ето ти кажах! Ева, кога си тъп мангал, си тъп мангал? Ми ти си тъп много. Тебе хубаво ли ти е? Сажата спакова. Не те чувам, бе, мангал, не те чувам.